Удържал съм те нагоре. Дай, подай си ръката на лодката да мога да те... Чакай малко сега. Ще липскуваш. Не бе, остави го бе. Остави го липскува. Няма къде ходи. Я да видим колегата, какво прави с тия бели рибки. Колеги, като фанете нещо такова дребно, задължително го пускате във водата. Ако искате да фанете нещо по-голямо. Я покажете. Значи, това е бяла рибка, която е около 35-40 см максимум. За да достигне на полова зрялост, бялата риба трябва да достигне килограм и половина, т.е. около 50 см, 60. Така че се ориентирате по това нещо, ако искате да ловите риба за напред. С тези риби какво се прави? Я да видим сега. С тия малки рибки, значи това нещо се пуска обратно на водата, за да живее. Айде, бегай да живееш. Браво колега, до следващата, нали така? Да, до следващата.